Машините постепенно отнемат от нашите жизнени функции и така ни лишават от най-необходимото ни. Да имаме ново начало. Има една българска пословица, казва: нов ден, нов късмет. Думата машина произлиза от маша. Знаете, маша, дето женици си навиват косите. И става едни и същи ролки, едно и също. Тоест, колкото повече машини създаваме, толкова повече нови начала се лишаваме. И когато създадем машини, които са прекалено скъпи и големи, след това ни е мъчно да се разделиме с тях. Така, постепенно хората в стремежа си да си улеснят живота, да го направят рутинен, са създали толкова много машини, че идва момент, в който вече не могат да започнат нищо ново, а се стремят да усъвършенстват самите машини. Като смятат, че усъвършенствайки ги, ще станат по-здрави. Дали е така? Огледайте се и вижте, харесва ли ви хората, по-здрави ли са, по-усмихнати ли са, по-щастливи ли са. Така, всичко това е много, много голямо за ума на един човек. Просто всеки човек, според мен, трябва да сам да прецени какви машини и в каква степен да използва в живота си. Но използването на по-малко машини дава възможност на човек за повече нови начала. Машините не са задължително материални. Има и машини, които се казва механични движения, механични навици, които ги правиш по инерция. По инерция правиш едно и също, по инерция едно и също. Всеки ден едно и също, всеки ден. Значи това затъпява човека, той спира да търси новото. И накрая се превръща в един грохнал старец. Бъдете като децата. Използвайте, каквото използвате, като ви стане тъпо, просто го сменете.